Но с повечето у мен не може да се изяде. Да, ми така. Колко малко имат в лъжицата? Е, толкова малко ви? Дамите. Айде сега да покажем как се хранят дамите. Ето, ето така. Възпитаните деца как Да. Някой друг да демонстрира как се хранят дамите? Ама ще поназъркадем. Така не правят дамите. Да, да, да си готовна или готовна на муха? Как го си хапвате вие? Я кажете. Ние си хапваме тортичка, направена в къща. Хубава ли? О, там там нито. Втора порция може ли? Не. Да, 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 чакай, да, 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 как беше тази песен? Аз това парче. Виза, не сърце. Как беше тази песничка? Това е мой. Може ли това? Ето, аз мога да си взема сама. Чакай да ти го нарежа. Ето така. Айде сега иди. Аз мога сама да го режа. Да. И аз мога сама да го режа. Ето, ето с ножа. Ето така нож. Аз да взема с този нож. Добре. Дръж се с вилицата. Нож и вилица. Вики, геди, ти с нож. Ето и на Лиза нож. Ето Лиза нож. Не, аз не искам. Това и нож ще го пишеш. Аз имам моя нож. Вики, изяз първо това, което тук. Ето ти с ножа. Първо се изяжда това, което е в чиниката, и след това се слага още. Кое сега беше по-вкусно? Втория с ножа. Първия десерт или втория десерт? Първия. Първия. Защото вие го направихте. Ма нали ти помогна или не помогна? Не, аз не помогна. Не побърка ли малко? Не. Не? Режи не. Си хубаво. Как сме те пропуснали така трябва? Да се включим в манифактурата. Вики, другата ръка вилица. Тишина. Да. Тя знае. Другата ръчичка. Тон, тон, тон!